Много векове са изминали от разговора на великия създател на Велика България, Канко брат, с неговите синове за необходимостта от единство. Легендата за снопа пръчки сред дунавските българи и снопа стрели сред волжските българи не е изчезнала. Канко брат е мъртъв. Синовете не изпълниха завета на своя баща винаги да бъдат заедно в трудни моменти. Създадената с толкова труд и мъки Велика България е в руини. Всеки от синовете поема своя път и историческа съдба. Най-големият син Бат Боян упорито удържа натиска на хазарите, докато останалите братя се изтеглят. Накрая е принуден да им стане васал. Аспарух повежда своята орда на запад, с част от нея временно се установява в Онгъла и през 680 година, след блестящата победа над император Константин IV Пагонат, преминава Дунав и поставя основите на новата Дунавска България. Ацтек и Кубер са назначени от баща си за съуправители на българските владения западно от Карпатите в Панония, Унгария. Хазарските орди достигат и до тях. Решението е взето. Кубер тръгва на юг и се установява в днешна Македония и Солунско. Ацтек продължава на запад и след редица трагични инциденти се установява в Италия, близо до Неапол, в съвременната област Кампобасо. Там неговата орда, вследствие на асимилационните процеси, е претопена в Италийско море. Котрак тръгва на север по поречието на великата река Волга. Стига до мястото, където тя се слива с Кама. Там създава своята Волжско-Камска България. Така на световната арена остават да съществуват две Българии – Волжската и нашата Дунавска България. В нашия филм се разказва за другата Волжската България, за нашите далечни братовчеди, живеещи на хиляди километра от тук. Пристигнали в новата родина, българите на Котрак с радост установяват, че пасищата също така са тучни, реките пълни с риба, а горите с дивеч. За този етап от преселението разказва научния сътрудник към Българския архитектурно-исторически музей резерват в град Болгар, кандидатът на историческите науки Джамал Мухамед Шин. Памятники конца 7-го, начала 8 веков, ученые более южных территорий, например, Самарской, Удянской области находят. И у нас есть памятники, относящиеся к началу 8 века. Это могильники Тантирский, Большетарханский, Уренский, Каньбыльские могильники, где, значит, есть погребение 8 века. Но материальная культура этого периода у нас не обнаружена, потому что фактически эти люди жили, возможно, кочевой образ жизни вели, и поэтому пока эти памятники не обнаружены. И вторая волна идет уже Болгар 9 века. Разбира се, през суровите зимни месеци вече не може да се живее в шатрите или на открито. Започва невиждано до тогава строителство. Селищата никнат като гъби. В новата родина всички се възхищават на гордия Болгар, прославения с науката и занаятите биляр, градовете крепости Ела-Бога на изток и Мором на запад. Местните жители, крайни индивидуалисти, с удивление наблюдават пришелците. Те се възхищават от новите за това време технологии, използвани във всички области на живота – държавно управление, земеделие, занаяти, лов и риболов. И както става в такива случаи, контактите между местните жители и пришелците се задълбочават. Постепенно новите порядки се приемат от всички. Новата държава получава така нужната и консолидация. Тя се постига не само с превъзходството на икономиката, политиката, културата и тангрианската религия, а и от създаването на чисто човешки взаимоотношения между различните народностни групи. За взаимовръзката между тези фактори и особено между политиката и религията говори световно известният историк, източниковед Фаргат Габдул Хамитович Нурутдинов Тухчи Ал-Булгари. У нас много неудобств возникает между волжскими и дунайскими болгарами из-за религии. Религия не должна мешаться в национальные вопросы никогда. Религия должна заниматься только Богом, молитвами, нравственностью.
Вот чем заниматься. А о национальности должны мы думать без религии. Если мы будем сюда примешивать в национальное, религиозное, тогда у нас разброд такой получится страшный. Ни в коем случае религию не приплетайте. Никогда. Все должны молиться, как привыкли, но слово «булгар» не приплетайте религию. Не приплетайте религию. Българите са принудени да се защитават от постоянно налитащите врагове. Апогеят на българското военно изкуство е Овнешката битка през 1223 година. Малко преди това ордите на Чингис хан преминават през Кавказския хребет, разбиват обединените руско-кумански войски при река Калка и завземат Киев. След това те тръгват на изток към Волжска България. Българите се подготвят много добре. Жигулевските възвишения близо до Самара са превърнати в непрестъпни фортификационни съоръжения. Монголите са подмамени в този капан и разбити. Българите вземат над 4000 пленници, за да увеличат позора на Чингис хан и покажат глупостта на неговите военачалници. Заменят за по един овен. Така българите, единствени в Европа, побеждават монголите. Легендата говори, че Великият хан не преживял позора и починал. След официалното приемане на исляма при цар Алмъш, приел арабското име Джафар, почти всички племена започват да говорят на един език – български. Какво влияние е оказал на околните народи, разяснява Мирфатих Закиевич Закиев, академик на Руската академия на науките, на Академията на науките на Република Татарстан и на Международната тюркска академия. У вас български язик до принятия или до перемешения со славянским языком, наверное, тоже имело вот такой волжские особенности. Потом оно, естественно, получилось потом третий язык от двух славянских и тюркских диалектов. Получился третий язык, который продолжается в современном булгарском языке, в вашем болгарском языке. Вот мы так рассмотрим вопрос, и надо сказать, что сейчас современном некоторые историки наш народ хотят выводить из татаро-монгольских завоевателей, говорят, вот какие сильные татарские монгольские завоеватели были. Наш народ происходит от них, мы к болгарам не имеем никакого отношения. Это неправда. Откъсналата си Златна Орда продължава експанзията си на запад и на северозапад. Всички руски княжества са принудени и се подчиняват. Волжска България също става неин васал. Започва залезът на другата България. За него спомагат не само монголските орди, но и междудинастическите борби, походите на руските князе и разбойниците, ушкуйници от Новгород. Казанския ил се обособява в Казанско ханство и продължава борбата до решителния поход на московския цар Иван Грозний. През юни 1552 година той тръгва срещу Казан с 150 хилядна армия и 80 хиляди конници.
Казан пада. Волска България престава да съществува, но споменът за нея живее вечно в сърцата и душите, в песните и в танците на признателните потомци. Yüreklerde